Добър вечер на 13 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Ех да видим основните акценти от днешния ден. До 28 февруари 2020 година е срокът, в който местните творци могат да кандидатстват за финансиране по проект Панагюрище – духовност и творчество в едно. Проектите трябва да бъдат свързани с създаване, съхраняване и разпространение на научни изследвания, документални издания, опазване и популяризиране на културно-историческото наследство на общината и художествена литература. Също така възстановки, спектакли и други свързани с значими събития, включени и в културния календар на община Панагюрище. Повече подробности можете да научите на сайта ни. Топ менеджери от Австрия гостуваха в Асарел Медет. Делегацията, предвождана от търговския съветник към посолството на Република Австрия у нас, госпожа Улрике Штрака, се запозна с търговските традиции, резултати и производство. Обиколката завърши с визита в Панагюрския исторически музей, където гостите имаха вълнуваща среща с оригинала на панагюрското златно съкровище. Голямата надежда на българския бокс направи впечатляващ дебют при професионалистите. 19-годишният талант Пенчо Цветков само за един рунд отказа с 3 нокдауна далеч по-опитния Самуел Заде на боксовата гала в германския град Вупертал. Роденият на 6 юли 2000 година в Панагюрище Пенчо Цветков е състезател от клуба на Митю Митев, Боен клуб Юнайтед. На 13 ноември светът отбелязва Международния ден на незрящите и Световния ден на добротата. Двата дни са съвместени на една дата не случайно, защото са свързани помежду си. Слепите хора се нуждаят от подкрепата на зрящите, а зрящите добри хора винаги изпитват вътрешна потребност да помагат на нуждаещите се. Какви са свободните работни места, обявени от Бюрото по труда в Панагюрище тази седмица, ще научите на познатия ви адрес pia-news.com. Такива бяха новините на 13 ноември, уважаеми дами и господа. Екипът ни се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.